Здравейте хора! Днеска аз играя с моята приятелка. И това е! А пък аз летя. И аз следя. След мен Спри летиш. за момент. О! Скочих! Днеска Чакай сме ме! в... Кралица прекрасна! Днеска сме в Солплекс и аз все още летя. И ти трябва да ми изчакаш, защото гледай къде си, аз къде си. Аз ще те поведя. Опс! Падам, ето ме. Опа! О! Не падай! Аз ще падна, за да стигна. А те. Вече сме... Почти на еднакво. Сега съм по нея. Аха, давай. И... Не може да си го направим. Почти... защо сме не? Излизай. Опала! Падна, сега ще победя. А, Днеска сме в Солплекс и ще играем. не стигам те! Ако искате да влезете в Солплекс, Потърсете! в коментарите. Аз сега падам надолу. Пази се! Уай! Yes, аз пак ще бия. И хората започна, един човек почна като нас. Момченцето там долу. Аз съм котка или тигър бях във водата. Това е проблем. О, болът да ми свържи! Престани се. Нищо ми става. Аз ще победя. Ще напиша в чата win. Хайде. И... Win. Аз win. Как аз спечеля, бу. Но аз първо спечелих. Аз първо спечелих, че паднах. Не, аз бях. Добре. Win again. Добре, хайде сега да покажем Skyblock. Да, хайде на скайблока. Добре, хайде на Skyblock. Спална му лица. Yes, на спална съм, но обаче в шопа. Аз, това ти не шоп. Не, ще започнем от шоп. Ето го шопа, тук долу си купувате блокове и такива. Ще тегля нагоре. Ето я, приятел. Айде, без да почакаш ли, бе? Робе, окей, тъпа. Не, ти стрям да го оставиш приятелката ти с фая. Оле, майчета, отидох. Той човек. Къде отиде? Умрях. Що, бе? Защото някакъв сама телепортна и умрех в лава. Опитах се да плувам в лава. Ето го, това е ПП арената. Това е шопа за глави. Обичам те. Пак. Ох, тази глава е много странна. Коя? На коня ли сте едно се опулил? Хайде в Исландъри, т.е. острова. Покажи Това табелите. е тук, трябва да Напиши натисна. и за вашия остров. Телепорт до твоя Исланд, ако не може Бърбара скоча дъра, не ни пука. на Исланда. Е, тук И трябва да тези- натиснете, за да се отидете на Исланда. Ето, аз се отивам на моя. Join on Island. Сега. Join the Island. Бърках. И start in on Island. Ела при мен да видиш Исланда, много готин. Не, Аз аз... съм била в Исланда ми. Окей. Може да си... Ето го моя. Упс. Чакай да падна. Време е да си ляга. Ще си легна за 5 минути. Да. Хайде, ходи си! Мързи. Тябиш ми! Ще се Много ти телепортна. Се щупя. Хора, не ви ли прилича на нещо познато леглото? Място на леглото. Чакай за малко ще ти щупя. Леглото ми прилича на самолет. Не. Да демонстрирам как спа. Опала. Не, изглежда като нещо друго. Няма да го кажа какво е. Ще вляза в лавата. Виж! Пълна съм! Help me! Къде си? Упс. Ще се да. Нали да си паднал? Стига не мога да ляга Ляво, помощ. много съм... Ела тук на това. Паднах. Къде? Лоби. На време беше, чак да умре иначе. Окей, на Боже! лобито съм. Тази е готина, ще я намеря в някакъв сървър. Вади се на лобито, аз съм на лоби 3. Да.
Ето го дракона на Соплекс. Той е величествен. Ето тук спават хора. Ето го портала. Окей, хайде да отидем към... Креативно. Вижте, Аз съм в лоби 2. ето го моят красавец. Ето е моята красавица. Това са двете животинки, които аз правя. И това е Сладурче. Чакай, да пане, бе. Не, аз ще се телепортирам от чизи на А, порта. да ми видят лодкица. Прати ми. Чакай да те от началото. Приеми ми. Упс. Ето го плота и аз тук съм правил Това е сладкиши. моя плод. А тези... Аз ги правих. Аз ги поправих. И Да. Ела да прочетем какво пише тук. Ей, гученцата. Това Някой ми е махал табелката. това е овцата. Махни Пухка. този нос, много ме плаши. Окей, махни го. Овцата Пухка, кравата Сузи, патенцата Милинка. Това пак е... Трябва да го пояздя. Аз ще пояздя кравата, която повече прилича на кон. Он да спре. Стига сте спамили фойерверки. Лаги. Аз трябва да полетя, да им покажа нашата стая, който спами фойерверки, да го дениш. Окей, покажи го хотела. Не. Ето го хотела отвътре. Нагоре са стаите. Тук има няколко стаи. Нашата стая е най-голямата, защото сме 3 момичета. Ето е стаята. Не точно най-голяма. Да. Ето е Каза нашата ли? стая. Ти видя ли как съм направила това? Аха. Чакай, че някакъв тук ми прави някакви неща по плата, мръсник, дет. Искам да го дени и да го убия. Сега ще отидем да видим кукличката и малките овце. Да, аз я правих кукличката специално. Ето е малката овца, която аз пак правих. Името е... Чакайте, не е овца, е козе. Казвам, че правиш козе. Да, Не лъжи козленца. хората. Бебето на Томи, името е Емили. Пак от Скутер Казвам Бъбъл. ми момичетата, което лично аз правих. И косата на Създадено от момичетата Скутер е почти Бъбъл. като моята преал. Толкова дълга. Козлето Томи, сладко Показа ли е? ли? Ако ви харесват тези сладкиши, напишете долу в коментарите да ви харесват. Според Момичето вас, изглежда досущ като мен почти. досущ- Това в реалния живот обаче носа сини рокли и сини обувки. на мен не ми харесва косата, много е дълга. Ами аз съм дълг. Чакай, ще променя малко очите на кафеви. Моите са горе-долу кафеви И сега ще свършваме клипа и набързо трябва да покажем и другите, само да скоча. Хайде, да заминаваме в лобито. Хайде да влизаме в Survival. Не, ПВП-то, ПВП. PvP Faction. Аз съм там. Аз влизам. Ето го спална. Аз съм котка, тя е момиче Зара. Зара. Що ти пише името Зара? Зара, защо пише Зара? Той че е твоето име. Не, аз съм Вики бе. Да, бе. Зара е на Зара името. Warpwheel, тук има варпове. Warpent, не е готов. Warp Nether, аз отивам една секунда Къде да отиваш? довърша. Ой, има кокошка. Къде? Що пак пише Зара? Кокошки две. Къде? Ей, ще убия кокошката. Те майче са две, бе. Бам. Ама как ще минем? Без да минавам. И Warp PvP. Ще убия пилетата. Как ще... Виж. Ела тука, ела да демонстрираме. Ела тук, бе. Искам хляб. Не, благодаря. Иска ти хляб. Защо ми пише Зара? Плама да. Откъде знае името на най-добрия ми приятел? Wilderness. И Дангер. Оу, няма да падам. Да тегламе нагоре. Момът, бро. Тук просто катерите, минавате си. Я бележка. За да идете в главния лорд, напишете Warpwheel. Ой, кокошче. Ела падни с мен. Била храна. Чакай, откъде се слиза? Имам глава на